Страхотна инициатива. Мен като малък, нормално като всяко момче, знаеш, играем футбол по цял ден пред на улицата. И така, младите трябва да спортуват и това е бъдещето в младите. Като малки, включително и аз, избирахме имена на известни спортисти. Тогава беше наистина страхотното американско лято. Всеки беше Стоичков, другия беше Костадинов, другия Сираков. Ти лично, кой ти е твой кумир от детството? От детството? Значи аз съм малко по-малък и моето детство все още, нали, героите от 9-4. Аз съм бил много малък, но от малък много симпатизирам на Икер Касиас, нормално. Аз съм вратар и като малък винаги с негови тениски пред блока винаги съм симпатизирал на него. Успява вече да се наложиш в първи отбор на ЦСКА. И да, радвам се, че играя, вече стана 5-6 мача. В тежко положение сме, надявам се обаче да продължавам да играя и да излезем. Само ние може да си помогнем да излезем от това положение. Според тебе на какво се дължи този наистина голям спад? Отбора не беше вкарвал 10 поредни мача гол, вече 11-ти мач пореден без победа. Да, за жалост в последния мач вкарахме 2 гола, но загубихме. Честно да ви кажа, аз не знам на какво се дължи. Може би проблема вече наистина е психологически, защото, както каза ти, 10 мача нямаме победа. Сменихме вече трети треньор. Не смятам, че е проблема в треньорите, просто наистина ние футболистите трябва, само ние може да си помогнем, никой не може да играе вместо нас. Имаше възможност да тренираш и да играеш под ръководството на Любослав Пенев. Какво би казал за него? Какво промени в отбора или какво се опитва да промени? Да, Любослав Пенев, един страхотен треньор, доказал се. И определено той е може би най-големият професионалист, който познавам. Изключителна дисциплина изисква. Като цяло всичко при него е супер професионално. Има промяна, определено има много положителна промяна в отбора. Най-вече се стремим да изпазваме неговите тактически указания. 2 мача като че ли всичко беше наред, липсваше ни само гола, а сега последния матч, макар че вкарахме, не смятам, че направихме най-добрата игра. А влияят ли ви тези слухове за лиценза, тези постоянни новини, неприятни, които се случват около отбора? Да, със сигурност влияят на всички, но това е ЦСКА. Знаете, при нас тия работи се случват постоянно, напрежението е голямо. Не може това да ни е оправдание в никакъв случай. Какви качества трябва да притежава един играч, за да успее да се наложи още като млад талант в първи отбор на отбори като Левски и ЦСКА? Да, в отбори като Левски и ЦСКА знаем, че е най-трудно. Разбира се, трябва да имаш талант. Всички, които са в тия отбори, имат талант, но най-вече според мен е усърдната работа. Трябва да се тренира здраво. Независимо в какво положение си, може да не играеш, може да не попадаш в групата, може да те пратят при нощите. Не трябва да спираш никога, се отказваш, трябва да продължаваш да тренираш.